Периметъра! Бързо, карайте го в болницата. Джаро не трябва да мине границата. Бензина, ширината е за не повече от километър. Последите! Стойте тука! Втори на трети дайте статус. Чакаме. Повтарям, чакаме. Трети разбрано край. Мапка. Екип 3. Камила минава през бариерата. Свалят ли кашоните, действаме. Трети разбрано, край. Действаме. Дай ще да коментите каква се кола 9-5 по това време. Екип 2, насочвайте се насам. Давай. Чисто, влизаш. Стъкларите обещаха, че до вечера ще бъдат готови. Само трябва да уточним нещо с Нищо тебе. няма да уточняваме. Трябва да стане каквото беше. Утре искам да пия кафе тук. Еми, Нема еми. Иван Донов, арестуван сте за предумишлено убийство. Заповядайте. Дайте ни една минута. И моите ръце са вързани. Слушай, плащам ти за адвокатски услуги, не да ми острумничиш, разбране. Предвид ситуацията е напълно нормално да ти потвърдят мярката за неотклонение. Презумпцията е, че е Чух я презумпцията. Кажи какво правим. В момента наистина съм безсилен. Мога да обжалвам, но не мисля, че това ще промени ситуацията.
Тогава за какво си ми ти, а? Чисто! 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 Имахме среща с едни турски партньори, но се оказа, че срещата ни е с Фотев. Причака ни на пътя. Сашо не вярваше, че ще посмее да ни пипне и слезе от колата. Какво става, Фотев? Ви сте панири. Какво правиш, бе? Помислих си. Няма страшно. Щом са униформени, значи официална акция. Води го. Ти нормален ли си, бе? Тогава разбрах, че ще стане нещо страшно. Сашо! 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 Какво правим, изрод? Това е мръсно! Сашо! Остави съобщение за бос. Каза да му предам, че всеки, който се басикал с него, свършвал на дъното. До тук беше, татко.